Брат и сестра от Габрово бяха задържани в Велико Търново, след като извършили серия от кражби от големи магазини в няколко града у нас. Механизмът е нов и непознат за МВР. Братът на 30 години, а сестрата на 19 години са от Габрово. Те са без криминално минало и не будещи подозрения. Купували обемни вещи от големи вериги магазини, като в тях криели друга стока, която оставяли за себе си и после препродавали, а обемните вещи връщали. Полицията ги наблюдавала от края на миналата година, когато управител на голяма верига магазини сигнализирал за новия вид схема. Обхватът на престъплението се разширява и вече е на територията на 5 области в страната, в определена верига магазини. Към момента щетите възлизат на около 10 000 лева, а схемата вече си има и прякор – престъпление тип матрешка. Поставят ги в кашона, скриват се в магазина, поставят кашона, презапечатват кашона и през касата минават, заплащат обемната вещ в кашона и след като се прибират в къщи, вземат вещите, даже стигат до там, че връщат тази обемна вещ и си вземат левовата равностойност. И след последствие вече пласират вещите, дали за собствени нужди, дали ги пласират и на вътрешния пазар.